Как предпочиташ да ти бъде преподадена една задача по геометрия за 7-ми клас, като на чертежа вляво или като на този вдясно? Матурите по математика наближават и е време да подредим хаоса, да подредим чертежите, правилата и видовете задачи и да се подготвим ударно за изпита. Нека ти покажа създадената от мен онлайн класна стая. В нея съм подредил всичко необходимо за подготовка за матурата в 4 раздела: справочник, матури, типове задачи, урок. В учебниците по математика за 6 и 7 клас цари пълен хаос. Материалът е много и трябва да се усвои добре, така че на самия тест да не се чудим. Всичко това съм подредил в един бърз справочник. Например, това е цялата геометрия за 7 клас в една страничка, общо 30 концепции. Така показани, те вече могат да се преговарят и визуално затвърдят за 5 минути и това ще го правим на всеки урок и без да губим темпо. В следващия раздел съм сложил матурите на МОН от последните години, както и някои пробни матури. Те ни фокусират върху крайната цел. Например, ето задачите от миналогодишната матура. Съответно, всяка задача има стъпково решение и всяка стъпка от решението използва една концепция от учебника. Ето задача по алгебра. Второто ниво на хаос идва от различните типове задачи и от разнородните подходи за решаването. В раздел типове задачи съм подредил всички задачи от матурите по типове. Например, ето задачите с симетрала. Овладяването на типовете задачи е ключа към изпита. Ще се научим как да ги решаваме и как да ги разпознаваме в изпита. И става лесно. Също така може да пишем върху самите задачи или полетата около тях. Например, може да си изберем цвят, дебелина на линията. Ще помогна на учениците си да изкарат значително повече точки от техните връстници с подобно ниво на знание, но не толкова добре организирани. Казвам се Иван Господинов, завършил съм университета Корнел в Америка, работил съм в Българския университет, работил съм и за австрийската образователна компания Геогебра. Имам дългогодишен опит в подготовка на децата за матурата за 7 клас. Заповядайте в моята онлайн класна стая.